Здравейте хора, аз съм Дяволбост. Съжалявам, че много отдавна не съм снимал клипове. Защото сега съм загрижен в ученето. Това ми е базата. Както виждате, сам съм се измислил. Добре, започваме атаки. 4 дракона, това не е нищо. И както винаги ще се провери. Охо! Добро начало. Хайде да победим и поне една звезда. Стига хора и за съжаление аз сега нито една звезда. И това не е тъпо, затова се отказваме. Нямаше да съм за 104 еликсир, 1199. Слава работа. Добре, какво е още имаме да купим? Добре, от оръжията нищо не можем да купим. Сега да видим. Добре, еликсирчето. Сия колкото си е. И ще съм ги събрал до 2 часа и 37 минутки. Както виждате, тази база според мен нямам как да ме вземат на 3 звезди. Точно днес си я направих. Добре, днес ще говорим за най-добрите кланове в света. И... хайде да разберем го. Или топлери, хайде. Хайде да видим, то сигурно е ръжнат. Добре, сега ще разбера. Четиридесет и четвърти левел не е макс левел. 8 левел. Браво. Добре. 240. Хо-хо. 5 левел. Кога излезе? Добре, сега ще видите, че не е макнат. Само по това. И да, така си. Хок райдерите, Кинга, Арчер Куинг, да. Не мисля, че му е всичко. Хайде, отпред. Уха, 15 сизъна. Това е много. 21 пример. 2854 купи. Е този ръж 9 титан файл. Искам да ви кажа, че при 100 абоната ще има раздаване, което много ми се иска да ги направим. И ако направим поне 100 абоната през тази учебна година, всеки ще ми каже имейла и парола си, за да му дам тази програма и не само това. Ще го дам всичките ми профили на Clash of Clans. И който победи, ще спечели най-доброто Xbox 360. Това не е шега. Затова, моля ви, по-бързо и се абонирайте. Добре, трябва да си изчистам нещата.